gebracht. Er ist doch ins Gucci geworden. Israel нападна Ливан с сухопътна операция, освен с ракетни удари. Очаквам реакцията на така наречения евроатлантически свят, който строго осъжда иначе всяка агресия. Очаквам санкции, наложени срещу Израел. Очаквам икономическа блокада, замразяване на сметките на Израел по света и забрана за всякакви икономически контакти. Така както евроатлантическия свят постъпи с Русия, обвинявайки руското ръководство в агресия, защото било влязло в чужда държава. Само че Русия навлезе в земи, които от векове са били част от Русия, от Руската империя. Дали православна, дали съветска, дали постсъветска, но са били част от нея. Докато Ливан никога не е бил част от Израел. Значи имаме истински категоричен пример на агресия. И какво се случи? САЩ веднага каза, че ще защити Израел. Израел напада друга държава, САЩ я защити. С други думи, САЩ ще бъде съучастник в агресията срещу ливанското население. САЩ вече изпраща изтребители и сухопътни войски в помощ на Израел. Междувременно, преди часове, Иран изпрати над 150-180 свръхзвукови ракети по посока на Израел. Това беше един вид отговор за убийството на лидера на Хизбола и за някои други атентати, които Израел извърши през последните година-две срещу основни лидери, включително и един от основните военачалници на Иран. И това беше обявено като нападение на Иран срещу Израел. Само че една подробност, която е много важна. Техеран предупредил американските служби, че ще напада с ракети. И какво нападение е това, ако предупреждаваш? Вижте сега, в 12:30 ще пуснем там стотина ракети, да знаете, ей, да не се изненадате. Защото около Израел има така наречения купол, щит противоракетен, който се командва естествено от американски инструктори, английски инструктори, и той е разположен в Йордания, в някои части на Сирия, и веднага се похвалиха, че основната част от ракетите въобще не стигнали до Израел, защото били прихванати още преди да влязат на територията на Ерец Израел. Това какво означава? Това не е ли игра? Иран уж отговаря, Иран уж защитава някакво достоинство арабско, в същото време предупреждава врага, че ще го нападне. Кой предупреждава врага преди атаката? Еми то вече не е атака, това е просто размяна, уведомителна размяна на някакви удари, които между другото казаха за тях, че не са нанесли никакви жертви. Значи, близо 200 ракети пускаш и няма нито една жертва, нито един загинал в Израел. И каква е тая атака? Театър. Ударите срещу Ливан от страна на Израел обаче не са театър, те са истински. Там загиват страшно много хора. Там няма купол. Много интересно, защо американските и английските инструктори не предотвратяват тези ракети. Защо не хващат всички ракети, ако искат да няма ескалация? Ами да прихванат израелските ракети и да кажат, не, няма да бомбардирате мирно цивилно население, да избивате жени и деца, просто защото мразите Хизбола. Хизбола си е Хизбола, жените, децата са жертвите в момента на израелските удари и на сухопътната операция. Не, щатите не правят това. Щатите, освен това, не казват, ще наложим санкции, Нетаняху е агресор,
както казаха за Путин. Пак ще повторя. Путин навлезе с войски в границите на така наречената Украина, която е била векове наред част от Руската империя, която се е отделила 1991 година и която прилагаше геноцид, изтребление на руско говорящото население в Донбас. Вече почти 10 години. Израел напада Ливан, който никога не е бил част от държавата Израел, тя съществува от 1948 година, избива хиляди и хиляди, направи геноцид в Газа и от десетилетия всъщност преследва арабското, палестинското население по един варварски, брутален начин. Аз ще кажа няколко думи за създаването на държавата Израел. Тя е създадена през 1948 година, на 14 май се обявява независимост и граници държавата Израел. Светът е очуден и дори американските дипломати са доста объркани. Само че Хари Труман, тогава президент на САЩ, 11 минути след като Израел обявил държава, я признава. 11 минути. А това означава, че е било уговорено. Това означава, че ротшилдовските кръгове, които си правят там представителство, държава, защото това не е истинската държава на евреите. Ако питате един американски евреен от големия бизнес, от властта и в откровен разговор той си каже, той ще ви каже следното, че държавата на евреите е всъщност целия свят. А Израел е един представителен офис в този район, защото там е петрола на света. Това ще ви кажа, ако така пине и се отпусне душата и стигне до откровение. И така го смятат евреите, американските евреи. Всъщност, в щатите евреите са най-голямото, най-силното лоби. Около 40% от едрия бизнес е в техни ръце. Над 50% от висшите юристи в страната, в САЩ, са от еврейски произход. Капиталите на Уолл Стрийт, повечето от половината, са в ръцете на еврейски играчи. Министри, шефове на важни държавни постове, Федералния резерв, печатницата на пари без покритие е в ръцете на еврейски банкери. Така че можем да кажем много ясно и категорично, че всъщност САЩ е прокси на Израел, на офиса на евреите от целия свят. И както казва Ноам Чомски, един интелектуалец, евреен, американец, който е известен по целия свят със своите книги и статии, професор в Масачузетския технологичен институт, той казва така, критикувайки Израел. Израел има право да убива, смята, че има право да убива когото си иска, защото притежава New York Times, Яд Вашем и Музея на Холокоста. Край на цитата. Това е Чомски, който иска може да го намери и да го прочете. Има доста еврейски автори, които изобличават тероризма и геноцида на Израел спрямо местното население. Още при обявяването на държавата Израел през 1948 година, терористични отряди, предвождани от командири, които след това стават премиери на Израел, Менахем Бегин, Ицхак Шамир, терористични банди, въоръжени много добре, едната се казва Иргун, другата Лехи, нападат арабски местни села, селища, избиват населението по един брутален начин, има описание, и ги заличават просто от земята. След което построяват еврейски селища. Там и казват, тук никога не е имало араби. Моля, моля. По този начин превземат след 1948 година територията, заселена главно с палестинци. Палестинците са били 2:1 спрямо евреите до тогава. Сега
отношението е със съотношението е съвсем различно. Тоест, това е една държава, построена върху терор, използваща терор по време на цялото си съществуване и абсолютно не признаваща нито една резолюция на ООН. Международната организация, Организацията на Обединените нации, уважаеми сънародници, е приела над 40 резолюции, осъждащи политиката на Израел. Повече от 40 само за 10-15 години. От 78 до края на 80-те. Тези резолюции се отнасят до правата на палестинците. Те се отнасят до право на връщане на изгонените от Израел. Те се отнасят за прилагането на насилие от Израел в територии населени главно с палестинци и арабско население. Нито една от тези резолюции не минава. Защо? Защото САЩ, проксито на Израел, гласува против в съвета за сигурност. Тъй като ООН, за да мине една резолюция, трябва да мине през съвета за сигурност. Съвета за сигурност се състои от 5 члена. САЩ, Англия, Франция, Русия, Китай. Ако един от тези 5 фактора сложи вето на една резолюция, тя не минава. И сега забележете, през всички тези години, десетилетия, нито една резолюция, засягаща Израел, осъждаща насилие, терор, прилаган от Израел, не минава заради САЩ. Те казват не, вето и край. Тоест САЩ поощряват терора в този регион. И сега какъв е крайният резултат и за какво се водят, може би, тези битки? Защото все пак някой беше казал, бе, като видиш, че нещо става, търси пътя на парите. Както ви казах, световното еврейство си направило държава, за да има офис, както те го наричат, в региона на петрола. Там са най-богатите залежи на петрол. Наоколо е Саудитска Арабия, Ирак, Сирия, Иран, Ливан включително. Все страни, държави и държавици, емирствата, които са изключително богати на петрол. И как няма да си сложиш там един офис, една контролна кула и да я милитаризираш, да я заредиш с военна техника, включително с ядрено оръжие. Израел има над 100 ядрени глави. И да контролираш региона така, че той да бъде изгоден на световната върхушка. Световната върхушка не се състои от американски индианци или от ирландци, които са емигрирали 19 век в САЩ, или от италианци, които са дошли от Сицилия. Те са направили мафията, но не и световната върхушка. Тя се състои от други, от талмудисти, които искат да бъдат господари на света. Те трябва да държат петрола според тях, трябва да държат всички богатства земни, трябва да разполагат с финансовата система на земята и да контролират къде, колко, кой и как да съществува. Това е накратко техния план. И офиса, наречен Израел, изпълнява тези функции. Ако трябва военен конфликт с някоя арабска държава, моля, заповядайте, копчето се натиска от САЩ и започва военен конфликт. Сега е същото. Факта, че Държавният департамент веднага защити Израел от каквото, от какво? От театралната атака на Иран, моля, не е сериозно. Факта, че Израел остава форпоста на САЩ в момент, в който Саудитска Арабия, Иран, Сирия вече са насочени в друга посока. Те не са американски сателити, както бяха. Те вече искат да продават петрола не срещу долари, за да съществува долара като световна система без покритие. Искат да го продават за юани, за рубли, за рупии, за друга валута или може би нова валута, която БРИКС ще въведе. Това силно дразни американската върхушка. И тя е готова на локални мини трети световни войни. Тя направи това и в Украина, тя прави това и в Близки изток сега. В Украина
Защо става дума пак за пари? Ами, Украйна е най-богатата на уран и титан държава в Европа. Да не говорим за другите подземни богатства. Да не говорим за златната земя, която може да изхранва две Европи наведнъж. А защо газа, ивицата газа, беше обект? След една провокативна акция, организирана вече, има доста данни от израелските служби, защото Хамас е продукт на израелските служби. Затова има достатъчно литература. Защото газа е една брегова ивица, на 20-30 км от нея се намира най-голямото находище на природен газ в света. Най-голямото до сега. То вече не е в Русия, не е в Голфа, а е там. Е, как няма да изтрепеш там някакви си 2 милиона палестинци, да изгониш, които останали живи и да завземеш тази територия, защото там ще построиш пристанище, там ще тръгват танкерите с течен газ и ти вече ще снабдяваш Европа на цени, каквито искаш. Руската тръба я взривихме, ето ви газ. Искате газ, заповядайте, но ще плащате както ние ви кажем. Това е целта на агресията в Газа. Ливан, същата цел. Трябваше да има един тръбопровод, който да тръгне от Голфа, да мине през Ирак, Сирия, Ливан и да отиде пак до Европа. Израел искаше да сложи ръка, т.е. с американската върхушка, чрез Израел. Е, разрушиха Ирак, превзеха го. С Сирия обаче удариха на камък, защото там се намеси Русия и Сирия не падна в ръцете им. Асад остана на власт. Сирия не се предаде. Така че проекта с този генерален тръбопровод не се получи. И сега какво става? Ами, ще вземем находището от Газа. Е, трябва да се вложат милиарди, за да го разработим. Ама ние без това крадем от целия свят, ще го направим и тогава ще продаваме газ на европейците. Петрола отдавна е в ръцете на тези върхушки. Иран беше обект на преврат още 50-те години, защото реши да национализира своя петрол. Имаше тогава един премиер, който реши, че няма го дава петрол, този петрол на British Petroleum, тогавашната компания, която го крадеше и смукваше, а ще си го остави държавата, за да работи печалбата за народа му. Е, не може така. Англичаните се обърнаха към Церел, Церел направи преврат, само че си направи автогол, защото пък след години дойдоха аятоласите и казаха, САЩ е враг номер едно. И сега Иран е пречка на стремежа да се заграби всичко в региона, петрола, газа и то да се контролира така, както иска световната върхушка. Иран пречи. И точно за това сега трябва да бъде обявен за агресор, за враг и да му се организира първо цветна революция, после ако може локална война, в която да бъде съборено управлението на Иран сегашното и да се сложат послушни слуги, така че петролът да тече в правилната посока към САЩ, а не там, където иранците искат да го продават. Това са вътрешните, истинските, сериозните мотиви за въоръжените конфликти в този регион. А и във всички други региони. САЩ иска да доминира в целия свят. САЩ има за целта 800 военни бази по света. 800. Поддържа огромна военна машина. Само и само да изсмуква богатствата на света. И Америка, която произвежда 4% от световния продукт, брутен, да продължи да потребява 40-50%, 10 пъти повече. Значи ядеш 10 пъти повече, отколкото произвеждаш. Е, къде го дават това? Еми в САЩ го дават. А кой се съгласява с това? Еми всички други държави доскоро се съгласяваха. Обаче, от известно време, може би десетина години, вече това не е така. Започва промяна и тя много дразни световната върхушка.
Тази промяна се състои в създаване на нови полюси на власт, създаване на центрове на икономика, които вече да бъдат противостояние на американската машина. Долара вече е заплашен да бъде разобличен като хартийки без покритие. И това означава срив, това означава тотална криза в САЩ. Това означава гражданска война в САЩ. Впрочем, ще завърша моята лекция днес с исторически препратки към 19 век, защото точно тогава е имало гражданска война в щатите, между севера и юга. 60-те години на 19 век. Севера печели войната и налага това, което наричаме днес демокрация. То демокрация няма в САЩ, но така се говори. Печели срещу юга, който е робовладелски, който иска да има робство, да се продават хора и човешкият труд да е безплатен. Така е изградена Америка тогава. И сега, кой спасява Севера? Кой всъщност печели гражданската война на САЩ, за да стане Линкълн, Ейбрахам Линкълн, президент на щатите и сега да стои на банкнотите? Русия, драги сънародници. Русия, драги евроатлантици. Руски ескадри, две руски ескадри, дебаркират в Сан-Франциско през 1863 година и спасяват Севера. Тъй като юга е подпомаган от Англия и Франция, тези днешни евроатлантически фактори. Русия спасява Севера, спасява Америка да не бъде до днешна робовладелска държава, може би щеш да бъде, и дава възможност да се представя за демокрация по света. Та сега, когато се стигне до гражданска война отново, да не стане така, че пак руските ескадри да спасят демокрацията в Америка. Не знам. Възможно е. Излиза, че Александър II, цар-освободител, е освободил България, а и САЩ. Такава е историята. Изводите ги правете вие. Свободата, брат!